Къде са момичетата? В стаите си. Госпожо Ебро, позволете ми да си вървя. Къде отиваш, Севим? Какво ще правя без теб? Госпожо, разберете ме правилно, не намеквам нищо, но отдавна не съм взимала заплата. Знаех, че нещата не вървят, но не мислех, че са толкова зле. Ето защо. Не си взимала заплата. Аз нищо не съм знаела. Дойдох. На вратата съм. Как си? Долетях веднага. Има ли новини? Сълчук, не питай нищо, моля те. Просто ме прегърни. Реката ти стана легло, а снегът завивка. Не дай така, помисли за сина си. Дръж се, че да има на кого да се опре. Да се опре, за да не падне. Приятел, да не се напиеш. Баран? Дълговете на Чичо много ли са? Много ли са дълговете му? Не си го чул от мен, но фабриката е ипотекирана заради кредитите на баща ти. Какво да ти кажа? Чичо не казва, за да не се сърдя на татко, но нас ни загроби баща ми, знам. Не е могъл да се оправи и се удавил. Това е бил изходът. И аз те търсих, снахо. Къде изчезна пак? Добър вечер. Добър вечер, братовчеде. Какво стана? Ходихте ли при капитан Огус? Да. Започнаха да претърсват брега. Дай Боже да го намерят. Че да има поне гроб, на който да се помолим. Дай Боже. Баран долу ли остана? Не си ли е у дома? Мислех, че е с теб. Не беше с мен. Нищо не ми е казал. Къде е отишъл? Ще отида да го доведа, ти не се тревожи. Върви да си почиваш.
Добре. Благодаря, братовчеда. За нищо. Как ще те прибера у вас, а? Бате, Кендал ще ме заплюе. Хайде, ставай. Тръгваме. Не, оставам тук. Стига де. Стани, хайде. Ти не ми каза, че баща ми е умрял? За твое добро, баран. Не исках да страдаш и да... Стига, върви си. Какво правите, момчета? Опитвам се да го вдигна, но не иска. Тук щял да остане. Да беше помислил преди да му дадеш да пие. Той е хлапе, но ти... Така е. Иди при Кендал и му кажи, че баран е с мен, да не се тревожи. Добре. Синко, хайде вкъщи, ставай, майка ти се притеснява. О, Войчо, аз ще пия, няма да си ходя. Да пиеш ли искаш? Ще продължим от това. Ставай, хайде. Обещаваш ли? Да, ела. Хайде. Хайде. Войчо, погледни ме. Гледай ме в очите. Лъгал ли си ме някога? Не, никога не съм те лъгал. Тогава кажи, аз негодник ли съм? Кажи, Войчо. Кажи, че съм псе, че съм говедо, че за нищо не ставам. Не дай така, синко. Не, кажи ми, моля те. Кажи ми истината. Негодник ли съм? Татко, защо не ме обичаше? Благодаря. Да можех да върна времето. Вчера нямаше да пусна Мурат да замине. Щях да го попитам, защо крие всичко това от мен. Ако ми беше обяснил, ако ми беше казал, ако знаех, че сме ударили дъното, щях само да се очудя. Нямаше да му се разсърдя. Знаеш ли какво си мисля? Какъв беше животът ми преди Мурат? Нищо не си спомням. Сякаш преди него е нямало нищо. Как ще живея живот, който не помня? Защо ме остави сама? Не помисли ли какво ще правя без него? Как ще продължа напред? Заспал съм. Щяхме да пием.
На Седеф ли пишеш? Онази Седеф я разбирам, но този Седеф не. Как успяваш, Войчо? Цял живот. Правиш гозни и го продаваш за няколко куруша. Не си струва, казваш. Не знам. Ти кажи. Дори да не струва много, пак става бащин занаят. Това е. На колко беше, когато баща ти почина? На 13. А майка ти на 6. Останахме кръгли сираци. Но баба ми ви е отгледала, нали? Бог да я поживи. Приени в семейството си. Но в чиято ръка падна огънят, нея изгаря. Много боли, но после минава. Мама все ми разказва. Бил си и баща и майка. Ходил си на училище и си работил в дюкяна. А вечер на масата винаги имало топла храна. Майка ти преувеличава. Да, не е лесно да имаш семейство. Човек не обича да носи тежести. Но когато сте от една кръв и плът, не можеш да ги захвърлиш. Ти се грижиш за дъщеря си. Това е хубаво. Седеф е късметлийка. Но за други децата са в тежест. Това е най-лошото. Виж, Баран, не искам да растеш като сирак. Аз съм ти Войчо. Но мога да съм ти брат и приятел. И на парчета да ме разкъсат. Винаги ще държа ръката ти. Благодаря, Войчо. Ще подремна още малко. Да. Слушам. Ало, господин Фарат. Добър вечер. Извинете ме, аз съм Ебро. Удобно ли? Разбира се. Кажете. Исках да разбера какво става. За това ви безпокоя. Съжалявам, но още не са го открили. Добре. Благодаря. Лека нощ. Лека нощ. Вземи, дъще, служи ги пред вратата. Вземи ги. Какво каза? Нищо. Какво да каже? Аз да ги бях сложила. Нея много я боли. Не е важно кой ще ги сложи пред вратата, дъще. И аз можех, нали имам ръце. Важното е да оставиш пред вратата надеждата.
Както ги обичаш, малко препечени. Чакай си, не ще се изгориш. Добро утро. Добро утро, снахо. Нарин, миличка, да беше хапнала нещо. Не съм гладна. Аз тръгвам. Седни, изя си залъка. Ще закъснея. Нищо. И да закъснееш какво толкова? Нахраних се. Ела. Хайде и да внимаваш в часовете. Приятно училище. Добре дошъл. Добре заварил. Да ви е сладко. Благодаря, братовчеде. Ела да хапнем заедно. Нищо не яде, видя ли? Мъката му е голяма. Момчето каза, че се е нахранило. Каква мъка? Да жали за баща си, когото не виждаше ли? Защо страда за мъж, който не те обичаше? И на баран ли това казваше? Що за въпрос? Момчето не е добре. Говориш му така и той го преживява. Се повтаря, че баща му не го е обичал. Казвам му истината. И имам това право. Баща му обърна гръб, аз му подадох ръка. Не можеш да вземеш мястото на баща му. Ако наистина мислиш за баран, не се дръж така. Благодаря. Разбрахме ли се, Юмер? Ще ти напиша чек, а ти ще си вземеш парите от банката. Утре ще изпрати камиона и ще натоварим фастъците. Малко плащаш, Кендал. Фурфа килото е 10 лири. Не говори така. Там е едно, тук друго. Ние тук живеем. Освен това и Февзи продал за 10, но после дойде да ми плаче на рамото. След пресяването имало много фира. Върнали му фастъците, изсипали ги в двора му. Помисли малко. Аз за теб го правя, иначе фастъци много. Погледни. Добре, Кендал. Пращай камиона. Жив да си. Утре ще ти прати и чека. Хайде със здраве, спорна работа. Всичко хубаво. Къде се губиш, Бюлент? Станах луд.
Шефе, закъсняваме с третата вноска по кредита. Банката ще ни вземе фабриката. Ти за чекове говориш. В безизходица съм. Затова дойдох при вас. Исках да поговорим. Разбирам. Много ви е трудно. Много съжалявам за господин Мурат. Благодаря. Госпожо Ебро, искам да ви помогна. Говорете с човешки ресурси. Да видим каква работа ще ви предложат. Много ви благодаря. Влез. Первин, госпожа Ебро е моя стара приятелка. Казах ти и по телефона. Помисли как можем да й помогнем. Сега ме извинете. Имам съвещание. Да. Господин Зия ми спомена за вас, но ще ви задам няколко въпроса. Трябва да знам какви са способностите ви, за да ви намеря подходяща работа във фирмата. Къде сте работили преди? Никъде. А какво образование имате? Средно, висше? Омъжих се и трябваше да напусна университета. Значи сте със средно образование. Всичките ни служители, освен хигиенистите, са висшисти. С изключение на неколцина връзкари. Господин Зия е голям филантроп. Не визирам вас, естествено. Моля ви, не се обиждайте. Да. Добре, госпожо Ебро. След като шефът иска да ви помогне, остава да ви попитам в кой отдел желаете да работите. Заповядайте. Сама изберете позицията си. Госпожа Ебро? Земята е на името на госпожа Ебро. Трябва да дойде лично или да ти прати пълномощно. Само така можеш да я продадеш. Мурат, как си могъл? Защо си предписал цялата земя? Защо? Махмуд отдавна иска да я купи. Ще даде колкото му кажем. С тези пари ще покрием най-малко 5 вноски по кредита. С 5 вноски ще успея да си стъпя на краката. Добре, какво ще правим? И жената е зле. И те фалираха. Ако поиска пари... Ще й дадем да близне от меда, докато преминем реката. Да не забравяме, че тя е само една градска фръцла. Ти ли си я прала? Да, аз. Уха е прекрасно. Сгънах я и сложих карамфил. Мирише на теб. Ада? Защо си тук? Влез вътре. Не бях забелязала. Картата ми е изтекла. Сега не ми се занимава. После ще я подновя. Дойдох само да те видя. Аз не ти ли липсвам? Липсваш ми, но сега имам час да се видим после.
Разкарваш ме, значи, а? Мила, имам час. Ела, ще ти извикам такси. Не, няма нужда, ще походя. Ще ти се обадя по-късно. Коя беше тази? Клиентка, скъпа, навехнала си китката. Голяма драма. Изгоних я. Дано да е така. Че какво друго да е? Очите ми виждат само теб. Боже, и майка ти залък не хапва. Пие по малко мляко и толкова. Виж, някой ден ще припадне от глад. И майка Кадрие не яде. Емина й даде няколко хапки, но... Баран, поне ти не дей. Яш. Баран, сине, качи ги в твоята стая. На кого са? Бяха на баща ти. Вече са твои. Какво правиш? Баран, сине, сине, Баран. Остави ги! Не прави така, не дей. Какво ти става? Остави ги! Не дей, Баран. Стига. Не ги искам! Не дей, Баран. Какво правиш? Не дей, моля те. Не ги искам! Мамо, остави ги! Ще ги изгоря! Ще ги изгоря! Остави ги! Остави ги! Не дей, Не моля ги те. искам! Стига, стига, сине. Ще ви дам 2. Не ме разбирайте погрешно, но този пръстен е много скъп. Мъжът ми го донесе от чужбина. Госпожо, когато купуваме диаманти, даваме много пари, но продаваме ли ги, не струват и 5 пари. Вземете си го. Плачеш дни наред за човек, който не заслужава. Той обичаше ли те? Какво направи за теб? Нищо! Зарязани и замина. Съсипа живота ти. Ако те обичаше, щеше да се ожени за теб. Щеше да ме признае за свой син. Баран, той е твой баща. Той не ми е баща. Никога не е бил. Умря мъжът на онази жена. Умря бащата на онези деца, а не моят.